Здравейте, аз съм доктор Томова. В момента се намираме в клиника Белесимо. Днес искам да ви представя новия лазер Дека, който е първият в България и единствен по рода си. Той е предназначен както за лазерна епилация, така и за проблеми като хиперпигментациите и телеангиогетазиите. Тъй като сме на прага на летния сезон, важно е да отбележим, че лазерът е приложим както за кожи без тен, така и за кожи с тен. Тоест, лятото може да бъдат продължени процедурите без прекъсване, като резултатите са отлични.